Тя е директор на едно от най-уважаваните училища в Горна Оряховица. Завършила е висшето си образование в Габрово, започнала е своята кариера в ЖП-то, така да се каже, в Горна Оряховица, в Л-секция. Всъщност, оттам са тръгнали трима директори на електротехникума в Горна Оряховица. На вашето внимание ви представям Милена Димитрова, директор на ПГЕЕ Михайло Василиевич Ломоносов. Добър ден! Добре дошла в нашето студио. Добър ден! Благодаря на вас и на вашите зрители. Първо, нека започнем с това, че ти всъщност не си започнал своята кариера от училище, а от ЖП сектор Л-секция в Горна Оряховица. Разкажи ми малко повече за тази сфера на твоята работа и кои директори всъщност са започнали оттам. В Л-секция Горна Оряховица започнах наистина своята кариера. Там работих като механик, но работих винаги по заместване. Затова, когато получих предложение за постоянна работа да се преместя в електротехникума, аз приех и се преместих там. Директори, които са работили в в Л-секция, са първият директор на училището Марко Генчев и господин Константин Константинов. Това е втория директор и третия аз. Това е чудесно. Повечето гости, които ни гостуват и са от Горна, по някакъв начин са свързани с ЖП-то в Горна. И това е много интересно. Искам да ми разкажеш как всъщност започна твоята авантюра електротехника. Откъде се зароди тази идея в теб да станеш инженер? Аз съм учила в електротехникума. Започнала съм образованието си през 1986 година, през тоталитарно време, а завърших през 90-та година в зората на демокрацията. И до сега си там. Да, така да се каже. Само ти ли си учила в електро или твоите родители също са Цялото ми там? семейство е завършило това училище. Майка ми, баща ми, сестра ми, аз, съпругът ми и синът ми. Чудесно. Дано и внуците така да поемат и те по този път. След като сте учила в електрото и по-голямата част от вашето семейство, каква ученичка бяхте в гимназията? Най-обикновена ученичка. За него време. През него време ние учихме на 6-дневна седмица и събота учихме. Носехме задължително униформи. Но след 10 ноември, така да се каже, малко се отпусна режимът. Минахме на 5-дневна учебна седмица. Почнахме да ходим без униформи, не бяха вече задължителни. Бяха такива паметни моменти, когато си късахме саката на униформите, пишехме спомени по ризите. Тези неща си до днес си ги пазя. Това е чудесно. Аз никога не съм носила униформа в училище и не мога да си представя какво е всеки ден и то 6 дни в седмицата да носиш униформа. А след това така тържествено да се отървете от тези неща. А, Сега в днешно време и в ролята ви на директор, имало ли е някаква така по-забавна случка, която да се е случила в училище, с която да си спомняте и до ден днешен? Много интересни случки има, но една тук от последно време беше, например, едни ученици бяха вкарали една кокошка в лавката на училището. И защо? Защото а, лавка жийката им казала, че ровят като прасета.
държат мръсно в лавката като прасета. Естествено, те не можаха да докарат прасе, но докараха кокошка в лавката. Това е наистина забавна история. В този ред на мисли с ученици и новото време, в днешно време, кои са най-предпочитаните специалности в електротехникума? Ние се стремим да удовлетворяваме желанията на младите хора от града и от региона, като избираме модерни, перспективни специалности. Тази година имаме нова специалност програмиране на роботи. Тя е така доста желана специалност. Друга желана специалност е приложно програмиране. А, По-малко желаещи имаше за специалностите електроенергетика, електротехник, електрообзавеждане на производството, възобновяеми енергийни източници. Но тази година и там вече имаме голям наплив. Тези специалности ги включихме на дуална система на обучение. И мисля, че това е перспективата за професионалното образование за напред. А какво означава дуална система за обучение? Дуална система за обучение означава учениците да практикуват всичко научено на теория в реална работна среда. В 11-ти клас те учат в училище 3 дни, а работят 2 дни в предприятия от региона. В 12-ти клас учат 2 дни в училище, а работят 3 дни в предприятието. Като за това те получават и заплати. С всеки работодател се сключва трудов договор, всеки ученик сключва трудов договор и извършва своята дейност в предприятието. Тоест, предполагам, те трябва да имат поне 16 навършени години, за да го практикуват това. Да, така е. Сключват трудов договор с разрешение от Инспекцията по охрана на труда да работят под 18 години. А тази форма на обучение, кога е встъпила в сила? В нашето училище влезе в сила от учебната 2017-2018 година. Вече имаме 2 випуска завършили от тази форма на обучение и смятам, че е много добра, защото учениците придобиват трудови умения, те придобиват трудов опит, трудов стаж. Работодателите пък обучават един вид техни следващи работници. Да. Можем ли да кажем, че тази форма на обучение може да бъде приложена на някой, който е по-възрастен, но не е завършил своето средно образование, когато е било време за това? Те учат на самостоятелна форма, защото си има изискване обучението да е до 19 годишни. Да приемаме не по-големи от 19 годишни. Тоест, вие вече 6 години го практикувате това. Има ли интерес, но запълват ли се паралелките, които са предназначени за Да, тази? има интерес. В първия гимназиален етап всички ученици, които са приети на дуална система на обучение, получават допълнителни стипендии от 8 до 10 клас. А в 11 и 12 клас те се получават от работодателите заплати. Това е наистина много хубаво и смятам, че им дава така стабилна основа после да продължат да работят в тези фирми или съответно в други, които са им по-на сърце. Ам, Има ли такива примери за ученици, които са успяли след това да продължат да работят в тази фирма, в която са постъпили Да, има такива. и до ден днешен си Да, работят? така е. Страхотно. Ам, След дуалното обучение, нека да поговорим и за ремонта на електротехникума, който се извърши много наскоро, доколкото съм запозната. Да, ремонтът започна през 2020 година и завърши в края на 2021 година. За 1 година се осъществи.
беше финансиран по оперативна програма Региони в растеж на стойност 1 320 000. Подмени се покрива на основната сграда физкултурния салон и едната сграда на работилниците. Санира се училището, подмени се електрическа инсталация, ВиК инсталация. Изобщо се реновира изцяло училището. Аз съм, мисля, че била там след ремонта, виждала съм какво е постигнато и наистина е станало невероятно и доста модерно, бих казала. Как се чувстват учениците в такава обстановка? Ами, чувстват се много добре. Също така беше изграден и асансьор за деца с увреждания. Трябва да има повече такива съоръжения в повечето училища. Мисля, че в ден днешен има такива. Знам за гимназията, че разполагат с такъв асансьор. Може би и други училища Да, в също. Горна Оряховица може би сме само нашето училище и гимназията. Тоест, това е забележка към другите училища да подходят малко по-сериозно към този въпрос. А, знам, че вашето училище е доста голям участник и постоянен всъщност в проектите по Еразъм. В кои държави сте били до този момент? Да, дори тази година, сега през лятото, имаме две групи от по 15 ученика, които ще посетят Ирландия Корк и Испания Малага. Там те се обучават и осъществяват своите практики в реална работна среда в страни от Европейския съюз. Държавите, в които са посещавали нашите ученици, са Италия, Испания, Германия, Ирландия. А, това е чудесно. И поздравления за вашия упорит труд и постоянство в тези проекти, защото вие преди това сте участвали и в друг формат проекти, пак свързани с пътувания, обмен на ученици. А, Да, мисля, тогава те че бяха по Коменски, а да, сега са по Еразъм Плюс. да, това е новото име Да. де-факто на Коменски. А, Сега искам да поговорим малко и за хандбалния ви отбор, който печели доста титли. Били са в Катар, доколкото знам. Да, те печелят ученическите игри тук в България, стават първи и отиват на световни ученически игри. През 2017 бяха на световното в Катар, а през 2020 в Белград. И представиха нашата държава, момчетата. От момичетата от България в Катар бяха отборът на Габрово, а в Белград на Сливница. Ние сме един отбор, който представлява България и в двата случая. Момчета и момичета. Единствените от България. Да. Това е наистина голямо постижение. А, тази година очаква ли се да отидат някъде или може би следващата? А, Тази година бяха първи юношите 11-12 клас, но просто няма квота за световни игри за тях. Но за напред имаме така доста силен отбор от малките в момента. Надяваме се да се класират отново. Надяваме се и ще стискаме палците да са победители. Ам, Сега ще се върна още малко назад, за да разкажем малко повече за твоята кариера и това, че ти не си била директор само на електротехникума, а и на друго училище. По принцип, аз в електротехникума започнах през 1998 година като програмист. След това станах учител, после методист и накрая помощник-директор. Наложи ми се да се преместя малко. Бях възпитател в основното училище Паисий Хилендарски на гарата в Горна Оряховица. След това бях 2 години директор на основното училище в Поликраище. И през 2016 се върнах отново в професионална гимназия по електротехника и електроника Ломоносов.
като директор. Да. А, И до ден днешен. това щях да кажа, че до ден днешен вие давате всичко от себе си за тези деца. Колко ученика се предполага, че ще стъпят за първи път през прага на училището Тази година. тази година? Ами, може би 77. 3 паралелки с 5 специалности. Електроенергетика, възобновяеми енергийни източници, една паралелка с 2 специалности, които ще се обучават на дуална система на обучение. Компютърна техника и технологии е втората специалност и третата паралелка пак от 2 специалности, приложен програмист и програмист на роботи. Това са наистина впечатляващи специалности и се надявам за в бъдеще да имате и още паралелки. Ам, Също бих искала да попитам колко на брой в момента са свободните места, ако изобщо има свободни места или всичко е запълнено. В момента тече втория етап на класиране. Имаме едно свободно място, но все пак записването продължава още 2 дни. Надявам се, че може би няма да има свободни места. И ние се Защото има ученици, които не можаха да бъдат приети в училище. Тоест нещо ни им е достигнало. Да, освен желание, на тях трябва да им стигне и балът. Балообразуващите предмети са НВО-тата от 7 клас по български език и литература и математика и от свидетелството за 7 клас български език и информационни технологии. Това са балообразуващите предмети и учениците се класират според желанието, но и според бала, който имат. Каква е тенденцията тази година? Дали е по-нисък бала сред учениците или си е както обикновено? Това зависи основно от резултатите от НВО-то. Мисля, че балът се запази тази година. Поне при нас. Това е наистина похвално, защото забелязваме тенденция, че оценките са много ниски и от матури, и от самата диплома, която получават децата. Та, може би до момента, в който ще се излъчи това предаване, вече всички паралелки ще са запълнени, класирането ще е приключило, всеки ще си бъде разпределен и се надяваме, че всеки е влязал в специалността, която иска. Което ме напомня да попитам вашата специалност в електро, която сте завършили, каква е била тя? Радио и телевизия. И сега сте в моето предаване. А в Габрово какво завършихте? В Габрово електронна техника и микроелектроника. Това звучи доста сложно за мен. И наистина смятам, че трябва да има повече жени инженери, които за нашия малък град да бъдеш директор на едно от най-така мъжките училища, а, както се води, е наистина уникално, според мен, и ви желая много успехи за напред, много нови ученици, да се развива все така училището и да бъде пример за цяла Горна Оряховица и цялата област, защото от Електро излизат наистина много успешни хора, които и аз познавам и съм идвали и на гости. Може ли да кажете няколко думи за учениците, които за първи път ще се сблъскат с електротехникума и неговите предимства? Аз се надявам, че те ще се адаптират много добре в нашето училище. Хубавото е, че повечето от нашите ученици са деца на родители, които са завършили училището и продължават пътя на своите родители. Това наистина е. Няма по-хубаво от това да видиш твоето дете да прекрачва прага на твоето любимо училище. Смятам, че всеки, който се е докоснал до електро, знае за какво говоря. Аз, въпреки че не съм учила там,
съм дълбоко свързана с училището заради Театър 220, което е и следващия ми въпрос. Той още съществува ли, работи ли? Да, съществува. Тази година този театър развива своята дейност благодарение на една национална програма на Министерството на образованието, заедно в изкуствата и спорта. А, Те се упражняваха и естествено участваха в много конкурси и печелиха доста първи места. Поздравления на Театър 220, от който аз съм била част. Разбрах, че имате ново съоръжение в а, електротехникума, което е подстанция. Тя кога отвори врати, така да се каже? Тази подстанция е построена преди много години, но сега ние реновирахме подстанция 20 киловолта, като добавихме така нови клетки и в нея учениците ще могат да правят измервания а, в един вид реална работна среда, в реална подстанция. Това е доста рядко за такъв вид училище и то в такава малка. То не сме малка община, но със сигурност, може би в Търново няма такова съоръжение. Да, може би цяла Северна България няма такова съоръжение. Да, което си е също уникално за електротехникума и за а, нашата общност като цяло. Който желае, може да си провери информацията и да запише своето дете или себе си в електрото. Ако не сте достатъчно големи, за да решавате сами, може да помолите вашите родители да проучат нещата, ако искате да се занимавате с тази сфера на обучение. Много благодаря за този разговор и за отделеното време. Пожелавам ви много успехи, както на вас в професионален план, така и на училището. И се надявам да се видим пак много скоро. И аз ви благодаря и пожелавам успех на вашето предаване. Много благодарим. Ако още не сте се абонирали за нашия канал или не сте харесали нашата фейсбук страница, ви каня да го направите, да споделите, да коментирате, да харесате и ще се видим с вас много скоро.